4-годишно момиченце от Сирия почина в Хасковската болница. Кат отново глобява с мобилни камери. Хасково бе домакин на четвърти кръг от републиканския шампионат по мотокрос. Добър вечер, дами и господа! Вие гледате новинарската емисия на ЕТВ на 25 май. 4-годишно момиченце, дете на сирийски емигранти, настанени в лагер в Харманли, почина снощи в Хасковската болница. Според първоначалните данни, причината за смъртта е бързо развило се инфекциозно заболяване. От апелативната прокуратура в Пловдив съобщиха, че по случая има образувано досъдебно производство. Момиченцето е било прието в болницата в неделя вечерта в тежко състояние с висока температура, обриви и вероятни вътрешни кръвоизливи. За консултация в Хасково са пристигнали и специалисти от Пловдивска университетска клиника. Усилията на лекарите не са дали резултат и въпреки 4-часовата реанимация, детето е починало в 21 часа. По предварителна информация, като причина за смъртта се счита токсоинфекциозен шок и Дик синдром. Направена аутопсия, до 2-3 дни се чакат резултатите от микробиологичния анализ и тогава ще бъде ясна точната причина за смъртта, каза патоанатома доктор Христо Еленски. За ЕТВ директора на многопрофилна болница за активно лечение Хасково Мариан Запрянов каза, че според инфекционистите се касае за остра стрептококова инфекция, която е поразила надбъбречните жлези и е довела до вътрешни кръвоизливи. Възможно инфекцията да е тръгнала от охапване от кърлиш или змия, макар че по тялото не са открити подобни следи. Доктор Запрянов каза още, че като причина за смъртта на детето може да бъде посочена и неглижиране от страна на родителите, които не са потърсили на на лекарска помощ. По непотвърдена информация, детето се влошило в петък, но лекарска помощ е потърсена едва в неделя след обед. Заради образуваното досъдебно производство от най-големия транзитен център за чакащи хуманитарен статут у нас, Харманли, отказаха коментар. 35-годишен мъж от Димитровград е задържан за убийство, съобщиха от областната дирекция на МВР в Хасково. Сигналът за престъплението е получен малко преди 23 часа в петък. Тогава, след запой, мъжът е убил в дома си 55-годишния си съсед. Убийството е станало в този блок на улица Емилиан Станев, Димитровград, където са живели и двамата мъже. На спешния телефон е получен сигнал от мъж, който съобщил, че задържаният му споделил, че е извършил убийство в дома си. Изпратената на адреса оперативна група открила в жилището трупа на 55-годишния мъж Иван. Двамата седнали да се почерпят. В разговора обаче той обидил починалите родители на приятеля си по чашка Тихомир, което довело до агресията. По-младият посегнал и с кухненски нож му нанесъл 5 прободно порезни рани в областта на корема и гърдите. Нападателят е задържан по образуваното досъдебно производство. Предстои утре Хасковският окръжен съд да му гледа постоянна мярка задържане под стража. Според негови съседи той е лежал в психиатрия и е задържан от полицията за хулигански прояви. Жертвата живеел сам след смъртта на родителите си. Само за ден мобилните камери на КАТ Хасково са регистрирали повече от 20 шофьора, които са карали с несъобразена скорост. Това съобщи за ЕТВ началникът на пътен контрол Стефан Димитров. Мобилните камери бяха спрени от Върховния административен съд. Радарите се върнаха на пътната мрежа в Хасково от вчера и са поставени на рискови участъци. Всяка проверка на мобилните камери ще се обявява 24 часа преди това в интернет. В Хасковска област на пътя за високи скорости ще следят 6 радара. Преносим пътен знак също ще предупреждава шофьорите за радари. Той се поставя до 150 метра преди камерата. Има знак Е24, който се поставя на разстояние, което е преди обхвата на мобилната камера. КАТ си запазва правото да променя местата на радарите, за да не ги научават водачите. Ако бъде регистрирана превишена скорост, ще се издава електронен фиш. След всяко нарушение, заснето с камера, снимките ще се обработват от пътните полицаи и ще се изпращат по пощата. Помагат, да, за един ден има заловени 23 нарушители, само за нарушение на скоростните режими. Очакваме по този начин да има ефект върху пътното движение, като основно се набляга на спазването на скоростните режими. Записите с нарушенията ще се пазят до плащане на глобата, тъй като водачите могат да обжалват. Потвърдените от съда глоби ще се изплащат в пълен размер. Ако обаче изплатите електронния фиш до 2 седмици, ще дължите 70% от стойността му. Километрична опашка от камиони се образува на българо-турската граница. На митнически пункт Капитан Андреево тя достига 10 км, а по неофициална информация от турска страна е близо 30 км.
От агенция Митници съобщиха, че причината за забавянето е засиления трафик през границата. Опашката започна да се образува още миналата седмица, когато бе сменен софтуера на митниците. Сега пункта работи нормално, но камионите са подредени почти до Свиленград. Неофициалната информация сочи, че причина за натрупване на тировете е липсата на достатъчно служители. Те намаляха след последните арести на митницата заради участие в контрабанден канал за цигари. Освен това, по разпореждане на директора на агенция Митници Иван Утанов, има засилен щателен митнически контрол на камионите. След разбитие в края на месец март контрабанден канал за цигари през българо-турската граница, вече почти всеки трети камион се проверява щателно. Участъци от 30-километровата ограда на границата с Турция са на път да рухнат. Това съобщава сайтът svilengrad24.com. Най-вероятно причината за разрушаване на оградата е бързото монтиране на носещите стълбове. Към момента граничните полицаи са подпрели на места съоръжението, за да не падне окончателно. Първата 30-километрова отсечка по българо-турската граница, която трябваше да възпрепятства нелегалното влизане на бежанци на територията над България, беше изградена в средата на юли миналата година. Съоръжението се простира от село Лесово до село Койново и струваше на данъкоплатците 7,7 милиона лева. Оказва се, че оградата може да бъде преодолена много лесно. Незаконно преминаващите границата хора я покривали с килимчета, за да прескочат бодливата тел. Други я режели с ножици, а трети са прокопавали дупки под оградата, като тя не е вкопана, съобщава още svilengrad24.com. Причината за окаяното състояние на заграждението са силните ветрове през есента, съобщи директорът на гранична полиция Елхово Георги Калайджиев. Към момента тече ремонт на 30-километровото защитно съоръжение. Оградата започнала да се накланя още през октомври, но укрепителните дейности са стартирали едва преди седмица. Сега правителството изгражда 80-километрово продължение на тази ограда, което ще струва нови 90 милиона лева. Очаква се валът да е по-широк и по-висок, както и по-добре вкопан в земята. За по-бързото предвижване на патрули в случай на необходимост ще бъде направена и полоса. В средствата на новата ограда е предвидено и купуване на камери с функции за нощно виждане. Приключенски свят. Под това мото ще премине денят на детето 1 юни в Димитровград. От общината са подготвили за най-малките много изненади и куп приключения, които ще започнат още предния ден. Вълнуващи приключения очакват децата на Димитровград за техния празник. Едно от тях е пътешествие с влак, който ще потегли от гарата в 12 часа на 31 май. Децата, придружавани от родител, ще изминат разстоянието до 1 май и обратно. Защо решихме така? Защото в последно време обикновено нашите деца познават автомобила като транспортно средство, автобуса някой от тях, но така или иначе в последните години нашите малки съграждани рядко са ползвали железопътен транспорт. Вътре във влака ще има приятни изненади за нашите малки пътници и техните спътници. Пътуването наистина ще бъде изключително вълнуващо, защото за повечето от тях така убедени сме, че това наистина ще бъде първо запознаване с този вид транспорт. Друга мотриса Симън ще потегли в 13 часа. От общината предупредиха, че местата са ограничени. Капацитетът на влака е 123 места, билети за него ще се продават от утре на касата на Общинския драматичен театър Апостол Карамитев. Още куп изненади очакват децата на самия празник 1 юни. Късния следобед на Централната алея започва приключение с истински пирати, а специално изградени къщички ще предлагат безплатен сладолет и лакомства. Освен много игри и забавления, концерт ще допълни празничната програма за 1 юни, а на сцената ще се изявят всички талантливи деца на Димитровград. 20 просветни и културни дейци бяха отличени с годишната награда на община Смолян. По традиция тя беше връчена от кмета Николай Мелемов на общоградско тържество по случай 24 май. Светите брати огласи зала 1 на Родопския драматичен театър, изпълнена със смолянчани, дошли да се поздравят с най-светлия и най-българския празник.
Делото на Кирил и Методий е най-значимия принос към историята на Европа и света и не случайно в тежките исторически моменти точно образованието и културата помогнаха на нашата нация да се съхрани през вековете, подчерта в словото си кмета Николай Мелемов. Образованието, науката, културата, училището и хората, които се занимават с това, а както и образованите млади хора, са най-големият капитал на нашата нация и са гаранция, че ние наистина ще заемем достойно място в Европа и в развитието на Европейския съюз. С годишната награда на Община Смолян за постижение и принос в образованието, науката и културата бяха удостоени учителите Радостина Кирилова, Сийка Гегова, Емилия Сакалиева, Силвия Чешмеджиева, Марияна Чулшева, Стевка Пеевска, Марин Мирчев, Ирен Стайкова, Галина Ангелова, Димитър Кондаклиев, филологът доцент доктор Мария Петрова, актьорът Димитър Димитров, археологът Дамян Дамянов, художникът Илия Кисьов, музикалният педагог Мария Марковска, читалищните дейци Златка Кисова и Стоил Калфов, писателят сатирик Ангел Шев, журналистите Георги Озунов и Сийка Суркова. Освен наградите, те получиха и почетна значка на Смолян. Със златен плакет беше удостоена художествената галерия по повод 50 години от основаването й. Тържеството завърши с концерт на квартет Интро. Четирима души се явиха на приемен изпит за курс за водни спасители. За да издържат теста, кандидатите трябваше да плуват свободен стил и бруст. Курсът за спасители на басейн е организиран от Български Червен кръст и е с продължителност около месец. За да си участник в курса за воден спасител трябва да си навършил поне 17 години. За непълнолетните се изисква и разрешение от родител. На приемния изпит днес се явиха предимно млади хора. За първи път от 2 години насам във водите се хвърли и една дама. Винаги ми е харесвало да плувам и тази година всъщност се разбрах, че е възможно да пробвам дали мога да направя нещо с това си, нали, удоволствие към плуването. И така, реших да се пробвам. Изпита за прием в курса за воден спасител включваше плуване 50 метра свободен стил за 55 секунди. Участниците нямаха право да плуват по гръб. Те трябваше да преплуват и 25 метра бруст. Инструктор на всички ще бъде спасителят с дългогодишен опит Тимчо Димов. Занятията ще продължат около месец, за да може пловците да станат водни спасители на басейн. Още толкова ще трябва да учат, за да получат квалификация за море и открити водоеми. Работата е предпочитана предимно от младежи. За тях водното спасяване и водните спасители е една романтична професия. И това все пак е нещо, което ще им даде възможност лятото за 3 месеца да изкарате някой лев да вкарат в собствения си бюджет. За да се включат в курса, кандидатите трябваше да са физически здрави и да имат медицинско. След около месец ще се проведе и изпита за водни спасители. На него всички трябва да плуват свободен стил 50 метра, но за 50 секунди, както и бруст. Четири медала спечелиха състезателите на спортен клуб по борба Димитровград при участието си на международен турнир за кадети в Кошице, Словакия. С златни медали се завърнаха Митко Боне в категория до 63 кг, Веселин Петров в категория до 69 кг и Павел Иванов при 76 кг-овите. Бронзовото отличие в категорията до 58 кг спечели Делчо Нейчев. В турнира участваха състезатели от България, Словакия, Полша, Беларус и Чехия. Хасково прие четвъртия кръг от републиканския шампионат по мотокрос. Над преварата в отделните класове се включиха 64 състезатели. Два дни Хасково бе част от света на моторните спортове. Под жаркото майско слънце на мотополигона се проведоха състезанията в класовете до 65 до 85 кубични сантиметра, MX1, MX2 и MX. Тренировките и квалификациите бяха в събота. Тогава се проведе и първи манш в клас MX. Официален старт на шампионата бе даден в неделя. Нека в следващите часове покажете най-доброто от себе си, машините да издържат на трасето, което е след вас, и най-вече това, ако не е начало, да бъде поредна победа за някои, поредно участие, което да ви даде бъдещи победи, и най-вече всички да завършите състезанието здраве и с огромно желание за следващото състезание. Откривам
Мотокрос Хасково. Класовете до 65 до 85 кубични сантиметра и при МХ победите бяха спечелени по възможно най-убедителния начин с по 50 точки. При 65 кубиковите първи на Гран при Хасково стана Кристиян Иванов, втори и трети бяха Димитър Грозданов и Християн Даков. При 85 кубиковите машини победител стана Жулиан Георгиев, следван от Алекс Димитров и Николай Малинов. Клас МХ2 Хакан Хаоми се качи на най-високото стъпало на почетната стълбичка с актив от 47 точки. Втори и трети бяха Любомир Васев и Валентин Роглев. В клас МХ1 Тодор Тотев се нареди първи, като изпревари Георги Георгиев и Денислав Ангелов. Мартин Тодоров не остави шансове на съперниците си в клас МХ и се класира първи. Втори бе Юлиан Райчев, а трети Веселин Малинов. Разширен репортаж от състезанията в Хасково гледайте в предаването Спортна зона. В срещата от футболното първенство на дублиращите отбори Хасково загуби домакинството си на Марек. Дупничани стигнаха до успеха след резултат 0-2. След като представителният тим на Хасково загуби от Марек в предпоследния кръг от шампионата, сега и Дубала записа поражение от дупничани. Гостите поведоха още през първата част. При резултат 0-1 двата отбора се оттеглиха на почивка. През втората част домакините от Хасково направиха добри атаки, при някои от които затрудниха максимално вратаря на Марек. Пред гостите също се откриха добри възможности за гол. Все пак дупничани стигнаха до второ попадение, с което бе оформен и крайния резултат 0-2. 15-ти минути преди последният съдийски сигнал Митко Плахов можеше да намали, но ударът му срещна десен страничен стълб на вратата на Марек. И в този матч треньора на Дубала на Хасково Живко и Робалиев бе пуснал в игра доста от юношите на клуба, за да натрупат повече игрови минути и опит. Срещата бе изгледана и от старши треньора на представителния тим на Хасково Стамен Белчев, който нищо чудно да заложи на някой от по-младите с оглед на късата си резервна скамейка. Поредни медали за хасковския бадминтон. Състезателите на местния клуб се завърнаха с златни, сребърни и бронзови отличия от участието си в държавния личен шампионат за юноши и девойки до 17 години. Хасковли стигнаха до титлите във всички категории. На единично при юношите Даниел Николов спечели златото, а Иван Панев бронза. При девойките хасковски финал определи първото и второто място. Венцислава Сакаджийска победи с отборничката си Михаела Нейчева и стигна до титлата. На двойки Даниел Николов и Иван Панев спечелиха златото, побеждавайки на финала своя съотборник Янко Хаджиев и Димитър Янакиев от София. Тук близнаците Тихомир и Мартин Петкови се класираха на трето място. Още злато за Хасково донесоха Венцислава Сакаджийска и Михайла Нечева. На двойките спечелиха титлата, а бронзовите медали взеха Богдана Дукова и Кристина Желева. При смесените двойки отново доминираха хасковли. Даниел Николов в тандем с Паула Кирева от Стара Загора спечелиха златните медали. Среброто остана за Димитър Янакиев и Михайла Нечева. Иван Панев и Венцислава Сакаджийска стигнаха до бронзовите медали. С това новинарската ни емисия тази вечер завършва. Останете с синоптичната ни прогноза и програмата на ITV от нашия екип. Приятна вечер!